чао хора, съм мен Клашен. И днес ще играем Block City Wars. Само да си намалим нещото. Да. И ще го сложим ето тук. Да. Не, къде да го сложа? Ето. Еми, сега ще играем футбол с поли. Вече не. Защо лефнах? Ще играем престъпник срещу полицай или обратно, както ви казвам. Дано се падна престъпник, защото не е много яко си престъпник. И ние сме полицай. Баш това, което... Не да го се дошла. О, без фейкъм. Бай. Фейка. То тук е по-прави. Ох, някакъв настрел. Стреляй. Ето един престъпник. Ще вземем другото оръжие. Той е цялото, така е дух. Кой има стрела? И загубихме, както винаги. Добре, не сме затворник. Най-после. И е това, което виждате, е нашата чанта. Сега вземем. И тук всички оръжия. Е, това оръжие си го купих. Не, спустим. Абрамсово. Така. Не иска да се качвам на... Отваряме това. И третата врата. Моля, давай. Няма време за губене! Ау! Ударих се на стола. Пак ли умрах? О, печелихме. Ще трябва бягаме. Добре, 100 кинта. Ай пак. О, пак ли? За какво толкова стреля преди да съм си взел оръжието? И тук.
Как ще ме уби с замръзяване, моля? Да знам. И как ме замръзи чак тук, бе? Правиш пък тук. Имам един приятел, той искаше покана за приятелство. Аз не не мога от сила пус. Умрете. Добре, убих двама. Пак е нещо. Ох, мазас. Чакай, че съм много. Убихме го. Не мога да идти всички, иначе ще ме гръмня. Не убиха. Защо? Искам да щупим всички връх. И пак съм в отрова. И пак умирам. Аз съм като... И пак умра. И сега ще се върнем. И пак се върнахме. О, holy shit. Ма как умре, бе? Въздуха ли ме убива? И сега ще го убия. Варе. Да. Не успях даже един да убия. Стрелям към стената. Уби го. Доста. Ай, нищо не излизам на... Да. Трябва да минем през тях. Ма това ги убивам. Така убих един. И от това ме убия. Как с фриз ме убива, бе? Аз искам гранат. Голям гранат. Има с патрони ми, супер. А това огън ли е? Това беше от мен. Надявам се да ви е харесал епизода.